Куките ме дебнат, отново пак ме дебнат. Искат да ме хванат, но не и този път. Куките ме дебнат, отново пак ме дебнат. Искат да ме хванат, но не и този път. Какво ще направиш, ако разбереш, че куките те душат и ти не можеш да спреш? А ти си само келеш с закрита сметка в Бангладеш. Мамо, получих призовка, беше уловка за командировка. В Пандиза аз им казах фашизъл, тая вечер ще се покрием в консизъл. Копале и куките вече бяха в къщи, направиха обиск, майка ми се мръщи. Карам към теб, но мисля, че имам опашка. Покри се от тая ситуация, левашка. Само разбери коя кука е дознател и кой от нашите се оказа предател. Дали ще има следствие и кой е прокурора? Направете всичко да не влезна в затвора. Куките ме дебнат,